Начало на матча. През първото полувреме ЦСКА ще напада наляво на вашите екрани. Ботев ще атакува надясно. Четири промени общо в тима на Стан, че беше изпълнен от Джеферсон. Опасно е това, в наказателното поле се развива атаката на червените. Възможно за удар от някъде около точката за изпълнение на Дуспа, на Тиаго. Но този шут се оказа неточен. Не се наложи на Иван Чворович да се намесва. Ето как след едно изпълнение на тъч, защитата на Ботев не се ориентира. И топката беше върната към Тиаго Родригес, който беше оставен непокрит. Опит за изведещо подаване към бързия Жоао Пауло. Той ще стигне до топката и ще стреля от малък ъгъл в ръцете. Прекрасно подаване на Лъчезар Балтанов към Жоао Пауло. Избяга малко. Насилва се Тодор Неделев. Фалцово центриране. И разбъркване в наказателното поле на ЦСКА. Справиха се домакините. И могат да контратакуват. Подаване към Рафаел Енрике. Той е много бърз. Успява да надбяга Филипов. Рафаел Енрике може да влезе в наказателното поле. Енрике прави го. Шпагат срещу него. Много чист при това. Няма нарушение. Центриране на Джеферсон. В наказателното поле. Удар от волея. Не мръдне Иван Чворович. Топката обаче лети в страни от вратата му. Станислав Манолев отправи удар с левия крак. Атака на ЦСКА. Вече в наказателното поле се развива нападението. Възможно за червените да победат в резултата. Спасяване на Иван Чворович. Има защо да се ядосва Хиан Планко. Позова се на чиста позиция само срещу Чворович, но пропусна. Отново ситуацията, която се откри пред него. Ето го центрирането. Възможно за ЦСКА. Иван Чворович спасява с една ръка. Страхотно спасяване на вратаря в 25-та минута на двобоя. Хиан Планко. И с една ръка Иван Чворович изпрати топката в корнер. Без да погледне. И сега шанс да Ботев. Удар от дистанция! И като по чудо топката лети в страни от вратата след една грешка на Джеферсон. Ето е грешката на Джеферсон. Подаване по широчина на игралното поле. Тодор Неделев замахна и след това шутира. Вижте колко близо минат. Силва се Тиаго. Центриране на Тиаго. Удар с глава и това е гол! ЦСКА изпрати топката в мрежата. И резултатът е открит в 39-та минута. Пламен Димов последи камерата. Дали това не е Тиаго Родригес? Забележете. Ето тук кой игра с топката. Пламен Димов в опита си да я изчисти. Си отбеляза нелеп автогол. И ЦСКА вече има аванс в резултата на стадион Българска армия. 5 минути преди края на първото полувреме. Асистенция на Тиаго Родригес и автогол на Пламен Димов. ЦСКА Ботев 1-0. Една от двама човека поиска Чворович. Тиаго Родригес, удар на Тиаго директно и 2-0 за ЦСКА. В добавеното време на първата част Рул е на седмото небе от щастие. 2-0 за червените, които само в рамките на няколко минути успяха да отбележат две попадения. Още веднъж. Дали Александър Барт не закачи леко топката? Не, той се наведе, за да може Рул е да отбележи на празна врата. Може би Тодор Неделев и Пламен Димов, един от двамата, закачи леко топката. Без значение. Ето го Фернандо Каранга. Подаване към Станислав Манолев. Иван Чворович излезе предвидливо. За малко да бъде изненадан Иван Чворович. 3-0 за ЦСКА. Серкан Юсеинов пита да изчисти топката. Усет рикошета в играча на ЦСКА. 3-0 за червените. Тиаго Родригес е голмайстора. Беше излязъл леко напред Иван Чворович. Позабави се Серкан да изчисти топката. И когато тръгна да го прави, се получи този рикошет от Тиаго Родригес. Той подаде в средата на терена към Серкан, който изчисти. Топката рикошира в бедрото на Тиаго. И въпреки че съвсем леко успя да я закачи, Иван Чворович се оказа безпомощен. На игра, защото Ботев винаги игра атакуващо. И това, разбира се, е похвално. Удар от дистанция.
затруднен. Не можа португалеца да овладее и веднага изведещо подаване към Стиван Петков. А той е в наказателното поле. Стиван Петков какво се опита да направи? Може би директен удар към вратата. Ония стадион Васил Левски. Но до тогава има много време. Сега добра атака на Ботев Пловдив. В ляво Лазар Марин. Хубаво сива топката към точката за изпълнение на Туспа. Удар имаше рикошет при този изстрел. След това до те спасяване на Черниовска. Си непростим пропуск на Диого Кампус. От чиста позиция отправи неточен удар над напречната града. Никаква засада, разбира се, защото Александър Барти покриваше. Лазар Марин вдигна главата, върна топката назад. Последва удар, рикошет в крака на Руе. Нов шут на Додендо. Манолев. О, слабо връщане. Ботев може да върне един гол. Да. Резултата вече е 3-1. Стиван Петков реализира. След като се възползва от много груба индивидуална грешка на Александър Диогеров. Първо Манолев затрудни Диогеров, след като върне лошо топката към него. И отново отбеляза гол, както направи много пъти през редовния сезон. Всичките му голове са като резерва. Но наистина грешката на Александър Диогеров беше доста груба. Ето тук Маноле върна към него. Владяна гърди Диогеров, погледна назад към Черняуска, но връщането му беше много слабо. Стиван Петков. Неделев. Може би последна атака в матча. Тя ще бъде за ЦСКА. Хиан Бланко вляво от себе си. Да видим сега Едвин Джеси. Финтове, успореден пас на голината. Хиан Бланко, 4-1 за ЦСКА. Всичко тръгна след грешката на Тодор Неделев. Хиан Бланко подаде към Едвин Джеси. Едвин Джеси направи хубав финт. И пусна успореден пас на гол линията на Хиан Бланко. В най-лошия случай Бланко беше на линията на топката, което означава, че ситуацията е редовна. И така ЦСКА е на път да спечели убедително срещу Ботев Пловдив. Отново финта на скорост на Едвин Джеси. Тук Радослав Терзиев няма какво да направи. За удоволствие на феновете, които дойдоха на стадиона, за да подкрепят червените. Как се стигна до този резултат? ЦСКА вкара два гола през първото полувреме. Автогол на Пламен Димов най-напред, след това попадение на Руе. Нови два гола след почивката. Тяго Родригес се разписа и